Кво? Кое е това? Да, значи тук с Киро сме обсъждали, това е единия проблемен участък. Сега, тук е, има вариант, може да се мине, но рискуваш да праснеш някъде нещо странично. Има и друг вариант, е от тук да се скочи там. Но трябва да си про. Да. Аз не съм про. А просто да го правят така, нали? Мисъл, по принцип тук, ако се засилиш, може и да успееш. Тук това ще го... Не бе, човек. Това тук ще го пробваме на сухо. Това е единия проблемен участък, който искаме да се научим да го минем. Е, точно тук. Шибани копери, да дадеш, че скочат тук и въобще няма да му мислят. А, изобщо не го подлагам на съмнение това. Но това си е чисто хиксте. Това не е точно този момент, не е точно хиксте. Що бе, и те носят надолу. И те душа носят. Не, много се отпусна, много се отпусна. Аз се поговори, вече, психически най-вече. И тактически. Никой не е казал, че ще ти бъде лесно надолу. Да си ме чул лесното, но казах, че ще е интересно. Нещо да кажеш. Браво, браво. Поздравления. Измори се, а? Да. Не ли се пише? Явно ми е границата ми. Пробай. Я мръдни в страни да видя. Здравейте. Да. Какъв е проблема? Не, питам. Да бе, мога. Човека за първи път слиза от тук и малко да го получим на нещо. Не е проблем. О, ти си с хуби диско спирачки, бро. Е, не, спирачките. Не казвам, че не са важни това. Те ти пазят живота, ако си. Той е младежа с по-малки ротори. Не, защото аз имам колело, обаче моето е с вибрейк спирачки. О, не, тук не трябва. Ай, сега е мокро, значи тук нивото се дигна в момента заради кълта, която е... Той ти, твоята аз 140 мм. Той е 60 кръка. Той е 60 кръка, да. Аз си няма колко мисля. Айде, приятно. Чао, си хубаво. Чао.
Не, не, от тука, от тука. От тука. Това отива на водопада. Нас ние сме вече към езерото. Не, не, от тука по принцип сега с въртене може и да успееш, обаче не знам. Имаш голяма вероятност да удариш някъде нещо. Видя ли го сега на участък как се минава? Стана ли ти ясно? Добре. Защо да е невъзможен начин? Е, стигнеш до там, а оттам нататък. Еми, докъдето стигнеш, бе. Никой не е казал, че без... не е интересно. Докъдето стигнеш? Да, да, окей, съгласен съм, до тука. А? А? Един човек да каже много е добре тука. Това било. Нямам представа там какво е. Ето тук имаш едно малко слизане, трябва да се стигне. И тук имаш малко каване. Да, ама кофти се станало. Ще да те удара. Да, бе, аз тук, особено с меката рамка, тия неща не ги усещам, човек. Просто държа кормилото, вярвай ми. Това с меките рамки... Краш секшън. Е! Си карам за тебе. Някой друг път, като е по-сухо и тук ще го режеме директно. Ами това по-други гуми. Минимум. Това е работа. Да не се скиви. Дай да е сухо, да не се... И да задобрея. Също това проблема не е... Проблема е с мене. Не са ми гумите проблема, не са лошо. Стани от тази седалка и завърти малко, де. Ти... Тя направо ли сме или не да? Направо. Нето Бояна се вижда долу. А тук какво беше, не си спомням. А, екстра! Само дето това дърво трябва да го махнем. Ако го дрежеме това дърво, ще може да се кара тук без проблем. Но... Така е... Просто паднало е дървото, виж. Вятъра го отсякал, но... Няма как да стане. Иначе тази част тук е много готина. Само завоя да хвани. Абе, завоя си се хваща екстра.
но дървото е шит. И там още едно е. Там онова май Киро го е рязал. Става проще. Каза, че нещо е прочистил. А, не, това е паднало. Не, не, не го е пипал. Поне стигни по камъните до него, де. Ми... Не си спомням да съм го газил. Но е... Слипери. Бе, това имаш ли го преди? Можеш да го имало. А, така, Rocky Section. И сега какво правим? Айде, аз ще се пробвам да мина. Чакай. Сега, значи тоя участък, стъпиш и някъде се връщаш. Ай! Обратно. Стъпиш ли тука, се връщаш. Почивка? Вода? Да, тя вода? Има, тя е малко по-ново. Добре. Надявам се не ти преш тук. Ах тия педали! Ти ги въртиш, те въртат педалите. Стани от тази седалка, бе! Добре. Шибани! Шибани камъни. Ебо, майки ми да. Ай, дай надолу. Следващия път.
Кофти си застанал там. Така е. Ще го бъде ли, младеж? Ще го бъде ли? Ех, тия камъни, бе! Кой ги писа тука, бе? Кой е програматор? Да, ама аз се замислих, че трябваше да пробва шел тук. Да. Какво било? Не, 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 не. Продължава си, аз искам да те наблюдавам. Да, как ме е сърпетник? Добре, бе, човек. От първия път. Ето така се прави. Ясно. Раздясно. Да. Това е втория момент, който искаме да се научиме. Той е много тънък. Тук се минава, обаче трябва да си между тия два камъка. И да не се чувкираш и тук, защото има точно срещу тебе. Е тук камък, който може да те спре. Тук няма да е лошо да стоят хора да те пазят. Точно, точно. Но това е интересен... Това е втория интересен момент. Който на мен ми е интересен. Браво!
Чешмичката е пред тебе вдясно. Дай, дай, дай. А Киро е там, спука гума, прасне на снейкбайт. Ема... Той има опит от трила. Еми е тука в... Тясно беше, бе, имаше вода. Остави ли? Еми... Да, хората си наливаха от тука. От това? Еми да, преди дебита беше по-голям. Но то не е, че мами е... Е, добре! Вадичка. Да, но тука пак добре. Супер джаб. Така е. Идеално, брат, не знам какво ни харесва на тази пътека, ама то тук ще се научиш. После на вашите строя бати живият шак честно и ще има. Дай едно шише някога. Нямам шишето в мене. Никакви.